Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Майнкрафт и както виждате от първия клип, който качих, ако сте го видели, станах VIP. Ето го моята куче и аз летя. Така, ето можем да си избереме само за момент. Трябва да го сложа някъде. Колкото знам. Хайде! Така, ето можем прасе, можем куче, можем и кокошка. Шето. То си е куче, така. Окей. Сега ще ви покажа, ето, както видяхте, кучето ми се замина и сега ще дойде друго животно. Ако имам. Ело! Искам прасе. Хайде, де! Къде си? Не си тук. Окей, тогава не знам. Не. Явно трябва да сляза. Сега? Ето го. Здрасти! Искам куче, заминавай си. Или не, всъщност кокошка. Хайде, кокошке. Казах кокошка. Ти кокошка ли си или куче? Така. Ето. Сега тя ще може ли да лети с мен, моля те? Окей, явно не. Искам се кучето. Довиждане. Така ще полетим до... И така можем да чойднем и да стигнем паркура, ето, до край. Спри сега. Така. Юпи, аз победих. И сега? Можете ли така? Окей. Ако можем да летнем отново. Задъра къпа. Задъра. Окей. Така, не ми обръщайте внимание какво правя. Нали? 2 минутки си играех просто. Така, за да видя как е да си VIP. Така и влизаме в игра. Но не тук. Ще влезем в Scholars. Така, този клип го снимам за 2 пъти. Понеже първият е, че спря да снимам. Нали? Нямах памет, просто не си стрих миналите клипове. Аз съм забравила. И да, ето ме. Ново. И сега моментът настъпи да играеме. Моля, отвори се! Нямам търпение вече да играя. Така. Летни. Явно тук не можем. Все тая. Или май. Не, окей. Сега ще... Не ти върчи така да е. Само за момент, хора. Просто ще напиша едно нещо. Добре, явно така не става. Така се тая. Да. 5. Аз... Какво? Все тая, забравяйте. Просто аз исках... забравете. Сега, тук играме с отбори и я мразя тая карта, защото се ме убиват. Така. Просто взимаме онзи чест там долу. Ето там, някъде. Ето където соча с точката. Този.
ако може. Така. Вау, взех най-хубавите неща, хора. Браво! Бягай! Аз съм от червените. Ами сега... Просто... ще си правя път нагоре. Ето така, да не ме стигат и да ме убият. Така че да... Така. Сега... ще да пъна. Shift. Исках да натисна Shift, но явно не успях. Така, искам при червените. Ако са някъде тук. Къде отивам на друг... Shit! Някой има лък. Видях го. Видях. Защо не се сбиват? Окей, явно се избиха. Не! За малко хора. Така. Не. Шит. Капан съм. Нямам. Не! Не можеш. Не можеш. Не можеш. Мен да се подиграм, докато не му свършат стрелите. Само така идва. Какво? Не можеш, човек. Шит. Нямам оръжие. Хора, аз съм рип. Рип, Дани. Нека да ги вземем, да имаме блокчета. Не! Дай ми го. Дай ми го. Дай ми го. Чакай, чакай да ни падна. Дай ми го. Не. Рип. Само да нямат лък, защото ще се мре. Няма да успея, ако скокна. Не! Паника! Тръгвай! Шет! Добре! Към втората игра. Аз съм от сините. Любимият ми цвят, но аз не виждам да има сини. Там има зелен. Там има червен. Там не виждам. Ой, шит! Оплаших. Така, извинете хора за шумът. Взимаме, определено си взимаме блокчета. Така. И малко пръчки.
всеки случай. Така, моля те за броня. Къде имаше още един чест? Тази карта съм я играла. Ето го. Така. Ето, да ги вземем стрели. Супер, ако има в другия чест лък, ще бъде супер. Така. Храница. Така. Хора, нямам търпение да почнем да снимам на компютър. Нали, вие ако искате. Така имам брадва. Ето го и другия чест. Така, честа и да ни няма хора. Няма лък, така че няма лошо. Така, извините за да стане тишо. Така, продължаваме да играем, просто търсях едно нещо. Така, къде ще ходиме? Само... Да. Къде? Искам натам. Може да има червени. Ние отново сме само два. О, сини! Окей. Сини! Ще ходя натам. Дано да има нещо. Или майче няма. Шет! What? Аз предпочитам брадва. Така, ако сте го видели. Хакери. Че няма до къде. Къде сте, хакериони? Къде са сините, бе? Така. Така, нямам ги хора. Да вземем блокчета и да се махаме или да си построим къща, но ще стане твърде дълго. Искам къща. Искаме къща. На момента. Така. Дано да не стигнат блокчетата. Хайде още едно и готово. А сега е време за основите. Ето, така. Тук ще насложим малко вратички. Така. Шет, имам ли кирка? Не! Така че все тая. Така. Исках нещо подобно, сега ще се направя крафтинг тейбъл. Така. Шет, какво направих? Защо направих два? Така, това ще го махнем. Така. Сега искаме печка. Странно, но... И кирка. Ето кирка. А сега те да се махат. Така. Хайде.
Тя също. Така. След това. Тя да се махат. Така са някакво да работи. И нямаме стъкла. Така че го правим от грас. Ето така. Чакай, ти ми ти инвентар. Така. След това ще ги направя. Така, ти идваш. Всъщност можем и малко клей да изкопаем, не е лошо. Чайте, сега ще изкопаем малко клей. Ела тук. Само да не падне. Така. Шит. Ето този спри да чупиш. Така. И да, хора, може този епизод да се... просто ще спра на пауза и... просто ще се върна след малко, докато свърша. После. Здравейте, хора, върнах се и както виждате, зелените бяха 4, а аз 1. Извинете за съобщенията. Така че ето го последния. Някой строи, което не е нормално. Така. What? Виждам те. Искам да се махам. Ако не пуснеш дух. Така. Махаме се. Странно. Той е тук. Той е тук. Да, хора, това беше от мен и абонирайте се за мен, харесайте видеото, слушайте лайк бутона и ще се видим в следващия клип. Бай-бай!